Така, в играта са добавили много нови неща. Герой. Дайте сега видим. Аз вчера играх с този, играх с тази, с тази още не съм я пробвал. Но мисля, че... Но мисля, че просто съм правили женски герой. Като първия. За сега Джина не е лош. Много искам да пробвам този, обаче ми трябва 12 ранг, за да мога да го отключа. И сега се чува, кой герой искате да играе? The Soldier, Бригант или Хилян? Вижте ги, нали, нинджата, женската с копията или Джина? Изберете, кажете кой искате да си да играе. Аз като жденник не моля какво да играя. Ай хубаво, първата играя на петарто. С кой да играя, казвай? Yes, Джино. Джина искаш да играя, окей. Okay. Добре. Лагва ли ви? Не ви лагва, предполагам. Да се надяваме. Има нови работи добавени, като това са плъзгаш. Маги... Ударите му са така. Или така. Или дясно копче. Все още не знам всичко, нали, за играта, защото трябва да почна да ги чета нещата. Аре, човек. Ще май ме бърза мишката от миналия път. А, пускайте ми, вярно е, ви пак да играете. О, ще бъде трудно. Ще е малко напрегнат с вас. Чайте малко само. Мастър, Контролс. Не знам защо ме малко... Ме чувствам малко по-така, че. А това е геймпад, бе. Вау. Етари, уу! Ел е, дуд. Добре, махнал съм си това да... Да имам време, за да мой да... Да правим код си искаме, реално. Това наша игра с тебе. Йоп. С пама джит. Йоп. Съмън компаниян, аз вече имам компаниян. А, да, не знам. Воу, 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 не сна ли си такива, бе? Направили са, вижте, помните ли преди? Са блъсках в тоя, не можех да мина и дед може, ама затваря. Много се е подобрила играта, между другото, доста е добре. А, чакай. Добре, добре. Мислиш, че трябва да таковам, пак той е перфектен човек. Отвори си очите, петаре. Крашер, си ли искаш новия човек, който ще го мразим, бе? Ти беше крадеца сега. Крадеца ли беше, бе? Ти го гледа ли такова вода? Гледа го и също така днеска бухи ми стрима. Си твърли ме, така му ще е така. Само той ще отвали на тези сцени. Добре, гуд. Гуд стоп. Браво, Крашер, гаджа, капкунче.
Малко не ги за да разбирам все още тия работи, но да. Soul Fies. Мръсник. Iron Condition Fist of Daggers. Поваме всичко, бойс! Аааа, мръсник! Да, искам. О! О май гад, това е самоубиец, това за първи път го виждам, окей. Гадва човек. Да го бърквай. Ух, браво, браво. Аз забрах, че мой ми дай ти хилт. Бъй, знаеш колко е такова? Е, много добре, много добре. Че, тя се наместим. Вчера имах един много хубав бъв, дето Сейбъл Трапс. Това какво е? Дизарм. А, не и това. Апъркът ми трябва, човек, и това. Вчера бях с апъркъта, човек. Направо го потруших. Мо ударя от... Само мен ще бъж с толкъм ши. Не съм ти направил. То това от любов. О, what the hell? Найс, найс, найс. Good job, boys. Good job. Chill. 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 Stop spam. Stop spam. Boy. Calma. Кое това? Buy insurance. Това още не знам за кого им да. Обаче не си попълвам малкото леке, човек. Май си, ако никой няма почне да го харесва в Дискорда. Мегло. Просто ми беше интересно да скача тук, бойс. Ааа,
Че, boys, good job, good job. Good job! Help me. Good job. Petari. Trebuie să sunt siguran dali să țin. Eu e ru. Bă, duc și aia cum să... E. Îți iată că cu oimă. Pe tare beagă-i! Broțile. Pot fa? Добре, уху, 3000 голд, бойс, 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 браво. Да, врата. О, май гад. Чао сърце ми зи. Интенс. Виж на удар им да пърчки. Значи това е колбата. Всеки удар е пърчки. Стримлапса, да, с стрим лап OBS стримам. По-лесно ме се снима. Така, у, това е яки, яки работи. Това не знам какво е между другото. Това знам обаче какво е. Когато стоя на едно място, трябва да кликна, да и влям в стилт. Когато съм кликнал и съм в стилт, бойс. Я да ви да го пробвам, аз вчера така и не го тествах. Явно като вземеш нещо и то задълът. Найс. Найс!
One Punch Manu! Crusher, good job, good job. Cara, fio copo. Era ver, chega. Opa, bicho. Петарч, че е букуци, не се издържат вече. Уф. Дах ти ми тяга, сега едно сърце, ако даде, че е хубаво. Мерси. Ой, дали ще мога? Ей, това не съм прав. А той е тук боса. Ей, така мисля, че трябва да стана. Занимавам. Сам ли съм? Да. Уф. Кой има хелт, да. Харт активейте, стойте от мен и са. Ези, пези, лемон с кузези. Може ли да чилните малко чат, че много ме натискате? Hell no. Hell yeah. Hell no. В едва гадната част. Ау, май обаче, обаче, да, не знам кой е пасива тук, който не му има хвани като такова, докато вървя. Гаунтлен оферля, мисля, че това ще ми замени, да, замени ми нещо. Лошото е, че
Лоша идея. Мога ли така да вземе? Да, мога. Да, года ли беше? Оу май гад! Ето аз не знам как да го скам. И те с много ги мраза, че е колко са гадни. Съм. Някаква снежинка взеха, ма. Един бог знае какво. Това е най-безопасното място между другото. Дори не съм насам, бойс. One punch! Good job, boys. Good job. Good job. Impressive.
Найс. Во, quickness. Найс. Добре, две коби на една ще му да имаш, че е ясно. Се върнем там, където трябва да отидем. Чекс. Къде трябва да дойда? Съм така, аха. Браво, чар, браво. Good stuff. Good stuff. Аз ще купим просто, защото имам пари. Какво е това? Рич, ми смени нещо, обаче сигурен съм. Има, ама трябва да махнем. Така, можем ли да го направим това? Ууу, това не го знаех. О, имаш капан, да от... намерим това да... да спрем трапа, че е прекрасно. Ще някой направо... Те е фейка, звуци не са много бърца между другото. Дол съм с 200 бъфа, че е. Якс. Иджа. Воу-воу-воу, калма! Huh?
Спокойно! Спокойно! One punch. Ven pragi skormunce. Да. Могу. Мощница направо голяма работа, човек. Уа-ха-ха, тал бимбос. Let's go. Знаех се, човек. Много мраза този трап, никога не мога да мина. Бой, с умирам. Чая шопа. Май сърце, но няма да го имаш ти. Кое сега да вземем? Това го имах, ни това го имам, ама защо мога го вземем пак? А пърчи се, пърчи се, ми пише. Пърчи се. Оцелим, бойс, може и да оцелим. Боса е там, не знам къде же какво ще прави. Ах, крашер, заради теб ще умрем. Что с такой буквы?
Така сте, той техник, така са го учили. Да мириши. Какъв са го родили? О май гаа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 аa Беше неопасен от всички. Тихо! О май гад! Искам да се ходя. Не! Ако може да бъркви, то е много възможно. Няма, мъртъв съм. Знаеш кой е мъртъв? Е, не! О, не! Не! Бъде, защо не умря? Умря. Добре, как? Как е? Чакай сега, чакай. Как е възможно точно на входа ми да има такова въртящо, което задължително ще ме удари, човек? О май гъд. Бяхме толкова клоус. И толкова клоус. Ня, тъпите енемите, дед ми на ги наспамихте, докато са бия с боса, човек. Букуци, човек. Букуци.